Отлична каравана Вилка. 5 метра, напълно оборудвана с форсълт. Форсълта е Изабела с карбонови рейки. Срещу вратата е просторен кът за хранене, който се разпъва и става на легло, а в задната част е френска спалня. Караваната има много хубав кухненски бокс, хладилник, мивка и котлони. Печката за отопление на газ. Отиваме към мокрото помещение, което всъщност е напълно сухо помещение. Всеки, който желае, може да го преустрои. Хубави люкове, страхотен интериор. Цената, на която я предлагаме, 12 500. Може да се види на паркинга ни в София на Военна рампа. Заповядайте и я отмъквайте. 5 метра и 20 каравана Вилка.